Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа какво се случи днес. Днеска, както знаете, винаги съм си на телефона, защото много ми е добре. Като отидох в Ваня, вие да я познате, ето там някъде живеем. Там беше Йога, не я познавате. Тя ми е вярна приятелка, но тя е на 3 години. Тъй, че цял ден си играя с мини ръката. Това е клапата. Аз знам, намирам ги с това и такива неща. Извинявайте за това прекъсване, защото нека не дойде. Имам парти, ако искате някой да дойде, който ви познава. Ако някой ме познава, аз познавам него, пишете долу в коментарите вашето име и когато ви различа, като ви познавам, тогава ви поканя на вашето видео. Но пък знаете ли как ще имате клипчета? Първо тук, където ето тук, трябва да има нещо като такова хикче или нещо такова плюсче. Натискате като и го правите и след това YouTube съставено. И както сега снимам с него, това ми е любимата ученика. Става на 9 години. Аз знам, защо показвам 8-7 и аз знам. Тъй, че сега ще ви покажа какво има в телефона ми. Имам аз защо последвах такова ми? И тук имам най-различни неща. Призмете му. Има тук обувки, които си нещая. Има тук униформа. Като си нещая. Има тук беби, както виждате тук. Има най-различни неща, но пък искаме и такъв микрофон. Има и лябъдото. Просто си гледате му и да знаете. Това е тема. Това. Имам някакви такива неща, но Netflix не го ползвам. И заради това, приятели, чао до утре, че сега е вече вечер, тече чао! Но пък преди да се тръгна, like and subscribe.